Кога си играеш, приятелко моя? Къде ти е куклата? Мечето плюшено? Къде се изгуби духа неспокоен на малката пикла в душата ти сгушена? Доскоро надничаше тя през очите ти, на пръсти повдигната, мръсна и рошава, и тичаше дълго и смело с мечтите си, онази, хлапачката, дивата, лошата. Къде я изгуби по пътя? Не помниш ли? Къде са днес твоите момичешки радости? Мечтите си детски все още не гониш ли? И толкова време живееш без пакости. Защо ме поглеждаш така възмутена? О, ти си порасла, озряла, разбирам. Душата ти сбръчкана, очите студени. И даже в ирония ме подозираш. Не дей я убива, приятелко мила. Не дей я погубва напълно, не смей. Та тя зад очите ти още е жива и още лудува и още се смей. Детето в теб съвсем не си отива и старостта е най-голямата измама. Докато то живее, ти си жива. И запомни, душата бръчки няма.